Какво е будител в днешно време? Ами, ако се разграничим от този висок идеал, който преди стотици години са били истинските будители, възрожденци, които са така помагали за образованието, за обединението на нацията и за връщането на нейната сила и вяра през най-тъмните години, днес да си будител може би е тази способност, тази възможност да вдъхновяваш хората, да покажеш на българите, че можем да успяваме, да покажеш, че сме достойни, че има образование, морал и ценности, около които ние можем да се обединим и да спрем да бъдем разединени като общество и че заедно можем да направим един по-добър свят. Аз се чувствам толкова сбъдната тази вечер, колкото не можех да си представя преди 10 години. Когато го започвах, бях много несигурна дали будител, толкова голяма българска дума за толкова велики хора, ще бъде разпозната, ще има достойни хора и ще се признае, че всяко време има своите двигатели на промяната и хора, които сбъдват чрез добро и действия. И сутринта, когато се събудих, си казах 10 години и тези хора, които погледнати назад през тия 10 години са толкова големи, толкова неща са направили, че те не могат да ги изброят и аз не мога да ги изброя. И смятам, че създадохме заедно всички съмишленици по пъти с БНР една нова хубава традиция. Мисля, че оказах и в първата година будителите да не са портрети от стената. Те никога не са били. За мен лично будител е всеки, който е склонен да направи добро. Който поставя нечий чущ интерес преди своя и който приема за мисия това да покаже на другите, че на света има и хубави неща. Мога да кажа, че тази вечер си взимам една огромна гордост, че съм българка и че живея в общество, в което има много будни хора, за които е важно ние да бъдем заедно, да помагаме на хората в нужда, да вярваме, че доброто е по-силно от злото и да си подаваме ръка, когато ни е трудно. Но тази вечер си тръгвам и с благодарност и преклонение пред всички тези хора, които като вас и като Ива Дойчинова и като Националното радио и като много-много други медии всъщност разказвате за това добро. Защото за да изкореним детската бедност, да оставим в историята домовете за деца, да покажем на възрастните хора, че обществото ги обича, уважава за всичко, което са правили, да покажем на младите хора, че България е прекрасно място, в което те да живеят, да работят, да творят, да бъдат себе си. Имаме нужда от едно силно общество. А то може да бъде силно, когато е обединено около доброто. Имам чувството, че след всяка такава церемония си тръгвам с няколко сантиметра по-висока. Имам чувство, че не стъпвам по земята. И с огромно удовлетворение и вълнение бих казала на всеки, който има съмнение, че в България има хора, които са готови да правят добро, на мига да изчезнат всички тези съмнения и ще помоля всеки, който се съмнява в това, да чуе поне една от тези истории, които бяха разказани тази вечер. Аз съм много щастлив, когато има добри новини, защото те са дефицит. И точно това начинание будител на годината и сега и на десетилетието трябва да разбие това, че само лошата новина е новина. Тези хора ми дават сила. Гледам ги, гордея се и като си помисля, понеже се спомена Китай, като население сме колкото един малък китайски град, а имаме постижения на многомилионни и милиардни нации. Химия, физика, биология, кино, изкуство, спорт. Някой път си казвам, добре, че не сме 100-200 милиона. И си спомням думите на Джоко Росич, който казваше, нека да не сме като прелетните птици, да търсиме винаги топлото. Нека да бъдем като връбчетата, които и зиме, и лете стоят, треперят, но са тука и винаги дочакват пролетта. Така и ние. Вярвам го. Какво е будител в днешно време? Как звучи, изглежда, как го описваме на децата? Да направиш нещо, което не е за тебе. Нещо, което е за другите. Почти цял живот работим върху себе си, за себе си, за семейството си, но голямо щастие е да спреш тази борба само за своето и да дадеш и на някой друг безвъзмездно, без да искаш нещо обратно за себе си. За мен будител е човек, който
успява да вдъхнови другите хора да бъдат повече, да градят, да творят и да помагат, просто да бъдат повече.